Е, вече и това е факт. Локомотив София срещу Локомотив Пловдив поставят началото на тази фаза. Пинсон успява да набере скорост за пореден път срещу него. Е гумист. Центрирането дори минава, за да се окаже на крака на Александър Александров, който опита да намери Валентин Николов. Локо Пловдив реагира, макар и късно, макар и в последния момент. Отбраната на гостите от Пловдив се справя. Сигнал е даден. Омар Баев стреля. Любенов е на правилното място. Накрая рутинна работа за стража на домакините. Резултатът остава 0-0. Конкретно този следобед е почти никакъв. Пинсон пък сега е изведен зад гърба на отбраната на гостите. Добри действия на Виржил Пинсон. Намеса на гумис. Корнер за Локомотив София. Доста затруднение изпита младия Мартин Паскалев при тази рязка смяна на посоката от Виржил Пинсон. Големия проблем бе, че крилото на Локомотив в нито един момент не вдигна главата си, за да погледне къде са неговите съотборници. Това бе по-скоро отиграване на изуст. Доста терен превзе Йосип Томашевич. Димитър Лилиев с много елегантно подаване и удар към вратата на Любенов. Салинас обаче е спрян и ще има само корнер за Локомотив Пловдив. С такава лекота Йосип Томашевич нахлува в половината на съперника. Ето как няколко подавания, но много ефективни подавания, успяха да отключат защитата на червено-черните. Кацаров се оказва на тревата, възможно за Локомотив Пловдив. Димитър Илиев. Какво решение ще вземе капитана на смърфовете? Илиев стреля над вратата на Любенов. Добре, браво, айде! Мичев! На мястото на пара, Мичев! Последната минута от редовното време на първата част. Димитър Илиев получи подарък от футболистите на те през 2018, когато победи Добруджа на 16-ти на финалите, но пък отстъпи на септември. София кръг по-късно. Изобщо откакто изпадна от елита и се завърна, о Боже! Класата на Димитър Илиев и в този момент светкавичен старт на второто полувреме от Локомотив Пловдив. Е, след едно изключително тихо полувреме от капитана на смърфовете. Това е магията на Димитър Илиев. Това е човека, който отново повежда своите напред. Е, посочи свой именен ден. Димитър Илиев ясно показва, че е готов и сам да си направи подарък. Изключително изпълнение на Димитър Илиев и на връх Димитров ден. Локомотив Пловдив успява да поведе с поредното магическо изпълнение на своя капитан. Умело смени ъгъла Димитър Илиев. За този човек просто няма непреодолима дистанция. А Александров. Умерен начин да изпрати топката в наказателното поле. Бухмиди пък я оставя за Пинсон. А този шпагат на Гумис беше доста рискован, но в рамките на позволеното. Излишно да ви го казвам, но когато защитаваш футболист, скочи по този начин на шпагат в собственото наказателство, Лудогорец, двата най-изявени фаворити за титлата през тази година. Пинсон сега с възможност за Локомотив София. Удар е над вратата. 15 минути преди края на редовното време. Домакините дочакаха една наистина добра възможност, но този удар на Пинсон, за огромно щастие на Илко Пиргов, не намира очертанията на неговата врата. Отлично включване от втора позиция на Селсо Рапосо. После имаше времето и пространството. А Гумис има доста пространство пред себе си. И очевидно доста забележителна крачка. Успява да преодолее Мики Орачев. Вратата е празна пред Гумис. А в този момент централният нападател слага точка на този спор. Локомотив Пловдив е на четвърт финалите в Купата за България. Да не повярва човек, че точно Кристиан Гумис извървя абсолютно целия път от собственото наказателно поле до половината на Локомотив София и пред празната врата, след като Александър Любенов се бе включил за този корнер. Гумис хладнокръвно, като истински голмайстор, прати топката във вратата.
Вижте само откъде започва рейда на Гумис. Показа необходимата крачка най-вече, за да успее да преодолее Мики Орачев и запази хладнокръвие, за да прати топката в опразнената врата. Локомотив Пловдив 2, Локомотив София 0 и някъде тук вече окончателно поставяме точка на спора от квартал Надежда. Когато ако попитате, шеговито ще ви кажа, че така или иначе има 4 гола вече, тъй като брои един от приятелска среща, но най-важното днес е, че той успява да внесе спокойствието за Локомотив. Труден матч, определено. Лок София така с един доста добър отбор, а и ние така трудно играем тук в Надежда. Нормално, може би, и времето така... Първото по време да не се получат нещата както трябва, но като цяло мисля, че ние бяхме отбора, който така може би повече контролирахме и повече искаме да победим и да продължим следващата фаза. Аз и преди го казах, че наистина с доста нови футболисти е нужно време да могат тези футболисти да се опознаят по-добре, да се обиграят. Така наистина нямахме добри резултати, но пък виждате, че така съумяхме момчетата най-вече да излязат от тази трудна ситуация. Надявам се така да продължим с тази добра игра, която показахме последните мачове, с победите, разбира се. Естествено, че сме много разочаровани. За съжаление, трети матч, вторите полувремена, въпреки превъзходството ни, въпреки по-добрата игра и срещу Левски, и срещу Царско село, и сега срещу Локомотив Пловдив, ние губиме. Налага се веднага извода, че даже видях и 52 на 48 било притежанието на топката в наша полза. Налага се категорично извода, че просто в последните 25 метра липсва клас. Първо да не забравяме, че 4 титулярни състезатели от нашия отбор отсъстваха днеска. На този фон представянето на останалите като желание, като агресия, като борбаност, като движение и работи в двете фази, не мога да бъда недоволен. Единствено, може би, от липсата на достатъчно самочувствие в последния момент, дет се казва. При последния пас, при завършека, при последния фин, ние направихме доста добри атаки по фланговете, където добре работиха фланговите ни играчи, но в средата на атаката ни нямаше това, което се изисква от един отбор, за да завърши успешно атаките си.